Една голяма песен идва за Петя Асенова от Оряхово. В живота много маси видях, на едни се смях, на други мълчах. Имаше хляб, имаше и сълзи, но най-скъпото нещо хората до мен. Не броя кой колко ми е дал, помня кой до мен е останал. В труден час, в късна нощ, една дума стига да те вдига отново. На здраве за тези до мен, който не си. Тръгнаха в лошия ден за любовта. Дишах без глас за доброто. В живота много маси видях, на едни си смях, на други мълчах. Имаше хляб, имаше и сълзи, но най-скъпото нещо хората до мен. Не броя кой колко ми е дал, помня кой до мене останал. В труден час, в късна нощ, една дума стига да те вдига отново. На здраве за тези до мен, който не си. Тръгнаха в лошия ден за любовта. Дишах без глас за доброто. Петя Асенова е истинска. Не броя кой колко ми е дал, помня кой до мене останал. В труден час, в късна нощ, една дума стига да те вдига отново. На здраве за тези до мен, който не си. Тръгнаха в лошия ден за любовта. Дишах без глас за доброто. Петя е силен човек с голям